Общинският фонд Инвитро в Шумен разполага с 20 000 лева за подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми. Максималната сума, която ще бъде предоставена на всяка една от тях, е 1500 лева. Доста често се налага да обясняваме, че ние ще подпомогнем вече извършено лечение, защото с публичните средства, знаете, няма как така да се дадат на ръка. След цялата документация медицинска, след извършване на плащане, тогава вече се подават всички документи. Близо 10 двойки са подали своите документи за кандидатстване по фонд Инвитро. Те ще имат право на подпомагане до 3 пъти. Процедурите могат да бъдат извършени в здравни заведения на територията на цялата страна. Това са много и различни процедури и изследвания. Ние умишлено сме включили и изследвания, които не се възстановяват от здравна каса или от другия фонд, който е централния. Необходимите документи за кандидатстване са качени на сайта на Община Шумен. Комисията, която ще разглежда документите на кандидатите, ще заседава в края на месец април.